Добър ден! Вънка вали сняг в Германия. Аз пак пазаря в мола днеска, преди работа. Така, да разгледаме един мол набързо. Доста е дълъг, с много магазини в Хамбург. Обаче, ето тук един ескалатор. Да се качая тук. Да видим нагоре какво дават. Колегата, аз. Направим една кратка разходка в мола. Тук кафенци има, пива твърта. Ние да видим кой магазин търсим. Кафенца, сладолечи дават мола, това са цорчи. Ето ги немци как се поръчват. И това е екшана. Сега ще вляза в този магазин, да видим какво има и да разгледам.